Ronitoni Music Store BG обединяват своя дългогодишен опит и професионализъм в специализиран пиано център, посветен изцяло на света на пианата и роялите. Мисията ни е да предложим цялостни решения, от избора на инструмент до неговата поддръжка, обучение и професионално приложение. Предлагаме богат избор от нови и употребявани пиана и рояли от нисък до най-висок концертен клас, подходящи както за начинаещи, така и за професионални пианисти, музикални училища и концертни зали. Осигуряваме и гъвкави условия за наем за различни поводи. Специализираме в професионална реставрация. Предлагаме акордиране, ремонт и профилактика, пълно техническо обслужване. Осигуряваме специализиран транспорт и пренасяне, гарантиращи безопасност, сигурност и професионално отношение при всяка стъпка в България и Европа. В Пиано центъра ще откриете възможности за уроци по пиано с квалифицирани преподаватели. Предлагаме също специално оборудвани стаи за уроци и репетиции, които могат да се наемат от музиканти и преподаватели, които нямат подходящо място за своята практика или подготовка. На разположение и професионално звукозаписно студио, оборудвано за висококачествени записи и реализация на музикални проекти. Заповядайте при нас на адрес град Пловдив, булевард Дунав 1. Научете повече на www.runiton.com www.musicstore.bg. Очакваме ви, за да откриете своето пиано или роял и да сбъднете една мечта.